Значи, опитвам се да се доизкажа. Спортувал съм най-различни видове спорт през целия живот, но никъде не съм срещал. И йоги съм правил. Даже съм сертифициран. Нали ви казах, че съм учил в академия в Лондон. Имам сертификат по около 10 течения на фитнес. Съвременен там. Пилатес, йога, стретчинг, такива неща. Сайклинг, Тур де Франс, Body Sculpt, Bootcamp, нещо такова, Norwegian Fight Club, такива неща. Но танцувал съм също, съвременни танци, различни. Никъде го няма този ефект, който го създава практика чакравартин, както я казвам, която произхожда от източни бойни изкуства, от чигун, да, и с елементи на йога. Но точно това качество, точно това усещане на вътрешна сила, на свързаност, на съединение, на това екстатично състояние,